Синдром на Алиса в страната на чудесата. Синдромът на Алиса в страната на чудесата е невропсихиатрично състояние, което засяга възприятието. Хората преживяват нарушения в възприемането на размерите на обектите, което се означава с термините микропсия, макропсия, пелопсия и телеопсия. Могат да бъдат засегнати и други сетивни модалности. Често състоянието се асоциира с мигрена, мозъчни тумори и употребата на психоактивни вещества. Може да бъде и първоначален симптом на Епщайн-Бар вирус. Синдромът може да бъде причинен от необичайна електрическа активност, следствие на която да се наблюдава засилен кръвоток на мозъчните области, въвлечени в обработката на зрителната информация. Някои учени смятат, че синдромът е доста чест в детството, но повечето хора го израстват с навлизането в младежките години. Изглежда, че той често се преживява в прехода от будно състояние в сън и често се асоциира с недоспиване. Признаци и симптоми. Патогномоничен признак на синдрома е мигрената, като самия синдром може да е причинен отчасти от мигрената. Той засяга зрението, чувството за осезание, допир, слух, както и възприятието за собственото тяло. Характерен симптом е преживяването за измамен образ на собственото тяло. Пациентът може да види промяната в размера и формата на части от тялото си или на цялото тяло. Може да има усещането за уголемяване или смаляване на тялото. Възприятни измами се наблюдават и за размера и формата на предмети. Друга възможна причина за синдрома е употребата на халюциногени наркотици и инфекциозна мононуклеоза. Пациенти с определени неврологични болести също съобщават за подобни зрителни халюцинации, те наречените лилипутски халюцинации, което означава, че предметът изглежда по-малък или по-голям от реалния му размер. Пациентите могат да изпитват микропсия или макропсия. При микропсията засегнатият човек вижда предметите като по-малки, отколкото реално са. При макропсията предметите се виждат съответно в по-големи размери. Връзката, ако наистина съществува такава, между синдрома и мононуклеозата остава ненапълно изяснена. Един 17-годишен младеж, Майкъл Хуанг, описва следното преживяване. Изведнъж предметите започнаха да изглеждат малки и отдалечени, телеопсия. Или големи и сякаш по-близко, пелопсия. Имах чувството, като че ли ставам по-нисък и малък, свивам се. И също така, ръстът на хората не беше по-голям от размера на показалеца ми. Понякога виждам хората на прозореца или телевизора да се движат нагоре и надолу. Понякога кръкът или ръката ми се люлеят. Мога да чуя гласовете на хората изключително силни или далечни и глухи. Понякога изпитвам атаки от мигренозно главоболие с зачервяване на окото, светкавици и замайване. Винаги осъзнавам, че всички тези промени в мен и около мен не са истински. Очите на засегнатите пациенти са анатомично нормални, но пациентите виждат предметите в неправилни размери, форма или перспектива. Следователно хора, коли, сгради, животни, дървета и така нататък. Изглеждат по-малки или по-големи отколкото са, или разстоянието на което са изглежда неточно. Например, един коридор може да изглежда много дълъг или земята може да изглежда прекалено близко. Човек, засегнат от синдрома Алиса в страната на чудесата, може да загуби представа за времето, подобно на липсата на пространствена перспектива. С други думи, времето може да преминава твърде бавно и да наподоби LSD преживяване. Липсата на чувство за време, пространство, перспектива води и до нарушено чувство за скорост. Например, в реалността човек може да се влачи бавно с малки стъпки, въпреки това да му се струва, че спринтира неконтролируемо по пътя, което може да доведе до тежка дезориентация. Други редки или по-леки симптоми могат да са загуба на контрол над крайниците и обща некоординираност, загуба на памет, остатъчно чувство на допир или звук, както и емоции. В сравнение с Алиса в страната на чудесата, синдромът е кръстен на едноименния роман на Луис Карол «Алиса в страната на чудесата», написан през 19 век. В историята главната героиня Алиса преживява редица ситуации, подобни
на микропсия и макропсия. Предполага се, че авторът може да е почерпил вдъхновение директно от собствените си преживявания, тъй като се знае, че той е имал мигрена. Също така има предположение, че Луис Карол може да е страдал от темпорална епилепсия. Сравнение с пътешествията на Галивер. Синдромът с характерната си микропсия също така се свързва и с романа на Джонатан Суифт «Пътешествията на Галивер». Синонимно наименование на синдрома е лилипутски халюцинации, изведен от романа на Суифт. Този термин е използван за първи път от британския лекар Ли Рой през 1909 година. Диагноза. Синдромът Алиса в страната на чудесата е възприятно нарушение, а не физиологично болестно изменение. За този синдром може да се говори след като се изключат другите възможни причини за състоянието, както и ако няма други съпътстващи оплаквания. Най-често симптомите се проявяват през деня, макар и незадължително. Друг симптом наподобява звуков ефект. Всяко малко движение се съпровожда с тракащ или дрънчащ звук. Прогноза. Независимо от причината, симптомите могат да се появяват неколкократно за кратко време през деня и после да отшумяват. Разбираемо е, че човек може да изпитва страх и дори паника по време на тези халюцинации. В оплахата си може да нарани себе си или оконите. Сами по себе си симптомите не са увреждащи и имат тенденция да се самоограничават във времето. Епидемиология. Средната възраст, в която се преживява този синдром, е 6 години. Но при някои хора това може да продължи и до втората декада от живота. Също така се смята, че този синдром е наследствен, защото много родители, имали подобни преживявания, потвърждават, че и децата им също ги имат. Синдромът понякога е наричан и синдром на Тод във връзка с описанието на състоянието, направено от доктор Джон Тод през 1955 година. Доктор Джон Тод е британски консултант по психиатрия при High Royds Hospital в Медисън, Западен Йоркшир. Доктор Тод открил, че няколко от пациентите му преживявали тежки мигренозни пристъпи, които били съпровождани от изкривени зрителни възприятия. Те виждали обектите не в реалните им пропорции. Освен това, регистрирали изменено чувство за време и докосване, както и възприятие за собственото тяло. Освен наличието на тези мигренозни пристъпи, никой от тези пациенти не бил диагностициран с мозъчен тумор, нарушено зрение или психично разстройство, което да обясни тези симптоми. Те също така били в ясно съзнание и критични към халюцинаторните изживявания. Вижте също синдром на Шарл Боне и кортикален хомункулус.